Здравейте, приятели! Добре дошли отново в канала ми. Днеска продължаваме поредицата Minecraft Hardcore с епизод 2. Ако това ви кефи, може да оставите по един лайк, ако сте нови в канала и просто ще се абонирали, може да го направите сега с камбанката. Айде да започвам. Добре, къде си световен? Ето го! Hardcore! Хора, намерихме света на Hardcore. Айде, надявам се да не умра, защото ако умра, поредицата приключва. Добре, не разбрахте, че трябва да бягам от тук. О май гад! Не! Не ми кажеш, че ще падна високо. Защото аз в момента съм на половин сърце. Трябва да хапнем. Само, че трябва да се скрия. Аз я ми даже се барикадирам, бе. Аз съм една си водък. О, мъка! Чакай да бягам. Оу! Не! Не, бавен съм сега. Не мога да бягам бързо. Добре, някой зад мен идва ли? Чудим се. Аз съм Марил. И съм само с едно сърце, само че трябва да бягам до крипър тук. О, не, зомби. Чакаме. Не! Добре, хора, намерихме село. О! Бързо. Трябва да бягаме! Искам да спа, хора, ама не може. Трябва да не падаме от високо. Не! Хора, поредицата свърши. Правим едно свят, хора. Мишо Гранд Духарт. Хора, правим нов свят. И това ще е епизод 2, разбира се. Хора, умрях, бе! Стига, бе! Майко, аз на мен е буквално главата. Ударих се твърде силно в земята. Мишо хит Гранд Духарт. Просто пунктя. Трябва да убием овце за това. Хора, започваме от начало. Добре. Това е истинска пещера. Истинска пещера. Хора, това е истинска пещера. Просто. Най-много трябва да търся овце. Бе, овце, къде сте, бе? Свиня. Не, трябва овца, бе, не свиня. В момента съм нервен, защото умрях. Ела, бе, овцо такава. Да ме дразниш, бе. Бе, умри, бе. Така. Добре, тук мислях, че трябва да има най-много овце. Опа, втора овца. Яс. Още ли те? Отко. Абе, не бягай, бе. Гледай, каква е за срамта овца, бе. Умри, бе. Умри. Добре, трябва ни едно жълти цветя. Добре. 3 жълти цветя, супер. Тук. Тебе не те иска. Искам последна овца. Овца!
дет не намери овца. И сега е време едната вълна да я отцветиме в жълто. Опа! И другите две също в жълто. Цак! С хора, най-сетеше можем да спим. Айде, бе, Само първо да си направим така ни пръчки. Хоп! И на обед! Айде! И с тия последни дъски справим една кирка. Не, аги братва, да изкопаем още малко. Хора, в миналата игра. Как умря, бе? Аз са толкова път тамех легло и най-сетне ще спа. Чакай да ще убием и малко прасенца. Свини такива. Сега ще ви сцепам мозъка. Айде. Елата, бе. Елата, бе, не се криете. Елата да ви смажа от бой. Опа! Ела тук, бе. Ала, бе, не бягай. Ела и ти, бе, свино. Свинко. Айде. Отиваме при моя крафтинг тейбъл. Супер. Айде, с 12 дърво правиме 48 дъски. Брат, да си оставяме сафлин, пръчки още. Супер. И си правиме кирка. Айде. Шкирка. В хардкор вече има кирка. Айде, бе. Кой ще има? Ще копаем в някаква малка мина. Или това мина ли изобщо? Не е мина. Иска да тръгнем ето натам. И да оставим тук при брезите. Не, ще оставим при брезите, защото имам най-много храна. Добре, мисля, че е време да събираме камък. Брата, тук има само диоблит. Дай слеземе тук. Камък! Копър. Има копър и пещера. Добре, трябва да запуша. Не искам да идат зомбита. Добре, после ще трябва да съберем още дърт. Защото искам да се качвам с дърт. Хора, този епизод даже мисля, че няма спиме и нито една нощ. Так му бях намерил село, де. Що бях умрял? Що бях смърт? Добре, мисля, че този камък е достатъчно сладта редица. Да я изкопаме. Аре, бе, редичко. Едното блокче, с което ще се качваме, ще е бяла вълна. Свино, ела, бе. Къде ми крафтих тейбъл? Ето го крафтих тейбъл. Ела, лъгълце такова. Сега ще покажа как се правят по-бързо трите инструмента. Кирка, брадва и меч. Сега ще покажа. Хоп, слагате така. Тук 2, тук 3, тук 1. И сега гледайте. Кирка, хоп, брадва, хоп, меч.
Сега трябва да си я правя 2 печици. Добре. И са 2, 3, 4. Взехме ли го? Да, взехме го. Добре. Правиме си смолкър. И намерих тук отстрани някаква крава и ще изкапам главата. Ела бе, краво! Краво! Аре бе, аре умирай! Смутанярчка. Отивам да търся за въглища, защото някъде тук беше въглища, някаква мина с въглища. Къде си бе? Ето е мината с въглища. Както виждате, сега ще подсъберем въглища. Айде! Добре, мислех, че събрахме въглища. Тук някъде не виждам повече да има. Айде се качваме. Отиваме при моя любим крафтинг тейбъл. Ето тук си слагаме смолкъра. След това и печката. Печката е за желязо и стъкло. А тук смолкър е за храна. Стек. Хапваме стек. Готово, вече имаме стекове. Време да си изпечем и следващите храни. Бързо, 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 печи се, печи се. Готови? Трябва да спиме, хора. О, кокошко, ти си смърт. Ах, слагаме се пече още една храна. Хоп! Печи се, печи се, печи се, печи се. Айде! Аре, едно стекче. Аре, беткато и бум! Аре, почваме да се развиваме. Исках, че това е най-добрият момент да приключа това видео, като си проспахме първата нощ в Minecraft Hardcore и разбира се, има скелет. О, ето го, хора! Само трябва да убием скелета и приключваме този епизод. Както виждате, ето го скелета и сега ще му смажа главата. Ела бе, тако! Ей! Айде! Смърт! Това е най-добрият момент да покача това видео, като бих без скелет. Така че ако това видео ви кефи, може да сложите по един лайк на това видео. И да се абонирате за Мишо Геймър с камбанката, защото имам само 6 абоната. А какво чакате? Що гледате видеа и не се абонирате? Аре! Ако това е кефи, абонирайте за канала с камбанката, за да не пропускате нищо за Мишо Геймър. А от мен, чао!